Много ви благодарим. Аз може ли така без надежда да се Може, заповядай. Благодаря ви много. Прекрасни сте всички. Топло току-що направя. Идва ли Соня? Идва. Една секунда. Чакаме Соня. Заповядай. Здравейте на всички! Здраве на всички, които дойдох. Благодаря ми. Здравейте, скъпи гости! С трети път клас сме се подготвили. Да ви посрещнем с една добрина, да покажем малка част от това, което сме научили. И нямаме търпение да го покажем. Започваме, деца. Винаги преди нашия урок ние започваме с една песничка, нали така? Хайде да започнем. Това е любимата ни песен. Сега, скъпи ученици, миналия път се запознахме с една еврейска приказка "Двамата съседи", която ни направи силно впечатление. И почувствахме в нашето сърце какво? Добрина и топлина. Не. Добрина и топлина. Затова ние днес ще си преговорим, както винаги си преговаряме миналите уроци, приказката "Двамата съседи". Но този път ще направим на драматизация. Заповядайте, деца. Авраам и Нисим били съседи. Авраам живял в къща на 2 етажа, а Нисим в къщичка на дъното на двора. Един зимен ден, когато дърво и камък се пукали от студ, Нисим се случил да изклечка дървата. Тъй както нямал пари, при вечер отишъл в мазето, в което Авраам държал всичките си дърва, и си взел един наръч дърва. Авраам забелязал, че дървата от ден на ден намаляват и се усъмнил у Нисим. Първи вечер се скрил в един ъгъл на мазето и зачакал. В това време господинът дошъл за дажбата си.
сякаш че устните му се схванали, та не могъл да промълви ни една извинителна дума. Аврам се хванал за ръката, потупал го по гърба и му каза: Виж ли, сине, има една пословица. Гладът и студът довежда до вражески порти. Ние с тебе сме добри съседи, а не врагове. Твоя грешката, че не си ми казал, че преживяваш трудни дни. Вземи сега колкото ти трябва дърва, а утре аз ще имам грижата да ти купя дърва. Минала зимата, Исим се върнал към работата си и не само чувствател на съседа си, стои на стана онези дърва, а им подарил една оглоена гъска по случай празникът Пасха. Добре, ученици, какво изпитваме, докато слушаме и четохме приказката предишния път? Какво изпитваме? Кажи, Надя. Неволя. Чудесно. Друго? Кажи. Милост. Милост. Друго? Помощ. Помощ, точно така. Изпитваме неволя, милост и помощ. Кои са новите думи, които научихме ученици? Ето аз тук съм ги написала. Наръч и дажба. Кой ще ми каже какво означава наръч? Кажи, Борислав. Количество дърва, което може да се взима с гъръм. Точно така. А дажба? Кажи ми. Количество дърва. Добре. И така става. Добре. Сега, ученици, ще ви помоля да намерите епизод от приказката, който показва добротата на Аврам всичките и да ми го прочетете. Петя, слушам те. Вземай, съседа, не се стеснявай, дървата са твои. Он си изтървал дървата, навел глава и сякаш че устата му се схванала, да не могъл да промълви ни една извинителна дума. Аврам го хванал за ръка, потупа го по гърба и му казал: Чудесно. Кой ще намери сега епизода и да прочете от приказката как реагира Аврам, когато разбира за кражба? Намери го. Борислав? Виж ли, сине, има една пословица, която казва: гладът и студът довежда до вражески порти. Ние с тебе сме добри съседи, а не врагове. Твоя грешката, че не си ми казвал, че преживяваш трудни дни. Вземай сега колкото ти трябва дърва, а утре аз ще имам грижата да ти купя дърва. Чудесно. И да прочетем как Несим се отблагодарява на Аврам. Стей си. Минала зимата, Несим се върнал към работата си и не само, че платил на съседа си стойността на онези дърва, но и му подарил една оглоена гъска по случай празникът Пасха. Чудесни сте, деца. Успяхте много бързо да намерите епизодите. Сега, да кажем какво означава думите неволя и милост, ученици. Какво означава думата неволя? Това сме го говорили. Маренце? Неволя означава, когато не искаме да правим грешки, а неволята ни принуждава да ги правим. Точно така, Маренце. Милост, ученици. Какво означава милост? Това сме го говорили също. Кажи, Стеси. Милост означава да си поставиш на мястото на другия и да му помогнеш. Чудесно, Стеси. Браво. За какви добри думички се сещаме, когато правим добро? Ние сега тук ще направим цветето на доброто, за да ни е по-интересно, нали така? И преди да започнем да подреждаме цветето, първо да поставим думичката добро. Заповядай, Борислав. Добре. Кажи ми сега, Борислав, да сложим по-хубаво. Коя част на речта е думичката добро? Прилагателно. Прилагателно, точно така. Напиши. Не пиши толкова хора. Не бързо. Добре. Кое родно число е това прилагателно? 7. Така е. Кое число? Единствено. Тук ще смесим от българския, защото така обичаме да се упражняваме. Чудесно. Следващата думичка, сега за която се сещаме, за да украсим цветето. Заповядай, Петя. Съпричастен. Точно така. Трябва да сме съпричастни към Да. хората, когато имат нужда от нас.
Каква част на речта е съпричастен? Прилагателно. Спокойно, Петя. Така. Кой род и число е съпричастен? Мъжки род единствено число. Чудесно, напиши го. Добре. За коя друга думичка се сещаме, ученици? Борислав? Скъпоценен. Скъпоценен. Има ли по-скъпоценно нещо от това да помогнеш на някой, който има нужда? Не. Добре. Скъпоценен. Ще ми скъпоценен. Ще си го спокойно, не се притеснявай. Ти специално няма как да обърнеш. Добре. Сега кажи ми скъпоценен в множествено число. Можеш ли да ми го напишеш? Да. Напиши ми го. Защо го написа с бената? Защото в мъжки род единствено число завършва на не. Браво, Слава. Сядай. Чудесно. Следващата думичка. Отзивчив. Отзивчив, да. Като тебе всички трябва да сме отзивчиви, нали? Винаги си най-отзивчив ти. Заповядай. Така. Напиши я. Още малко по-манички букви, ама нищо. Ето така. И сега. Сни малко накара. Добре. Кой род и число е отзивчив? Мъжки род. Добре. Единствено число. Добре. Мите, отзивчив завършва на В, но се чува Ф. Как разбираме дали да напишем В или Ф? Защото като го обърнем в множествено число, става отзивчив и не отзивчиви. Точно. Заповядай. Следваща думичка, ученици. За която дума? Заповядай. Сърдечен. Чудесно. Много е важно да сме сърдечни. Така. Заповядай. Напиши го. Така. Напиши го в множествено. Сърдечен. Да. Така. Защо сърдечни в множествено е с едно на? Защото в мъжки род единствено число завършва на N. Точно така. Напиши кой род число е. Сърдечно. Мъжки род множествено число. Точно така. Чудесно. И още една думичка ми остава, ученици. Заповядай сте си. За да довършим пет. Милостив. Милостив, заповядай. Ленци, мърни. Виж, имаш грешка. Чил като хората. Милосата, те си. Стив. Добре. Така, милостив се чува В, но се пише В. Защо? Защото не е милостиви, а милостиви. В множествено число. Напиши кой род и число. Мъжки род Да. единствено число. Точно така. Добре. Благодаря, Стеси. Сядай. Да повторим думичките.